Десета глава. Хубаво беше да удреш. Пък било той само Апопирон. За да не се нахвърли да удре нещо или някого, Рейв се бе затворил в спалнята в източното крило. Опасният блясък в очите му бе предупредил всички работници да стоят на страна, ако искат да си запазят зъбите. Звуците от ремонта отекваха в стените твърде силно в унисон с мрачното му настроение. Рейв бе захвърлил пистолета за забиване на пирони и ги удреше с чуки мускули. Всеки нов декоративен гвоздей, който забиваше с замах, беше лицето на Джо Долин. Когато вратата зад него се отвори, Рейв оголи зъби, без да се обръща. Махай се от тук. Стой навън или си уволнен. Хайде уволни ме. Риган затръшна вратата след себе си. Тък му ще мога да ти кажа това, което трябва да научиш, без да се отрази на професионалните ни взаимоотношения. Той хвърли поглед през рамо. Беше се преоблякла. Не само панталоните, а всичко, блузата, блейзера, бижутата. Беше като извадена от кутийка. Но той си спомняше точно как изглеждаше преди няколко часа, раздърпана, бледа, с кръв под дрехите си. Точно сега не бива да си тук. Той сложи нов пирон и го заби с един удар. Прав си, Макейт, но съм тук. Първо си бе взела душ, за да отмие от тялото си всички болки от допира на Джо. Но вече се бе възвърнала самообладанието и бе готова да се изправи срещу Рейв Макейт. Искам да знам какво ти става, по дяволите. Ако и кажеше, тя щеше да му се изсмее в лицето. А бе напълно сигурен, че това ще го тласне отвъд границите на здравия разум. Имам работа, Риган. Заради времето закъснях с цял ден. Не ми ги пробутвай тия. Погледни ме, като ти говоря, дявол да го вземе. Тъй като той не се извърна, а продължи да забива пироните в дървото, Риган стисна юмруци. Защо си тръгна така от офиса на Девин? Защо просто си тръгна? Имах работа. За да покаже какво е мнението за този отговор, тя ритна съндъчето с инструменти. Предполагам, трябва да ти благодаря, за дето си ми оправил вратата. Ще ти изпратя сметката. Защо си ми ядосан? Не съм направила нищо, за да... Дъхът му изсвистя през зъбите, когато захвърли чука към стената. Не, не си направила нищо. Само беше раздърпана, ударена, окървавена и почти изнасилена. Че защо ли това трябва да ме тревожи? Някой трябва остане спокоен, каза си тя. А като гледаше как горят очите му, очевидно този някой трябваше да бъде тя. Зная, че си разстроен заради случилото се. Да, разстроен съм. За да не излея яда си върху нея, той вдигна съндъчето с инструменти и го захвърли. Метал и дърво се разлетяха с грохот като малки бомби. Малко съм разстроен. А сега изчезвай. Няма. Тя вирна брадичка. Давай, хвърли нещо друго. Като си излееш яда, ще можем да разговаряме цивилизовано. Проумей най-сетне с дебелата си глава, че в мен няма нищо цивилизовано. Вече ми стана ясно. Какво следва сега? Искаш ли да ме удариш? Това ще докаже, че си по-голям мъж от Джо Долин. Очите му потъмняха. За миг, просто за секунда, и се стори, че вижда болка, примесена с гнева. И изпита срам. Извинявай. Непохватно вдигна ръце. Не заслужаваш това. Всъщност не мисля така. В очите му вече гореше само гняв, овладян с жестоки усилия. Обикновено казваш това, което мислиш. Той вдигна ръка, за да спре възражението й. Искаш разговор? Добре. Ще получиш проклетия разговор. Той приближи до вратата, рязко я отвори и изрева към всяко ъгълче на къщата. Вън! Всички вън, веднага! Затръшна отново вратата, доволен от тропота на крака и дрънченето на инструменти. Не е нужно работата да спира, обади си Риган. Сигурна съм, че ще ни отнеме само няколко минути. Понякога просто не може да стане както ти искаш. Не разбирам какво имаш предвид. Убеден съм, че не разбираш. Той отново отвори вратата. Някой да ми даде цигара, по дяволите, изкрещя. Но тъй като никой не се осмели да приближи, наложи се отново да тръшне вратата. Риган го наблюдаваше запленена, докато той крачеше и ругаеше. Ръкавите на ризата му бяха навити до лактите, коланът с инструментите бе припасен като кобур. Бе завързал кърпа на челото си, за да попива потта. Изглежда като разбойник, който не би се поколебал да убие и открадне, мина и през ума. И наистина бе нелепо да изпитва възбуда. Бих могла да направя кафе, започна тя, сетне въздъхна, срещнала погледа му, който режеше като бръснач. Май не е добра идея, Рейв. Просто млъкни. Тя изправи рамене. Не желая да ми говориш по този начин. Ще трябва да свикнеш. Достатъчно се сдържах с теб. Сдържал си се. Очите й се разшириха. Ако не изглеждаше като маньяк, тя щеше да се разсмее. Наричаш това сдържане.
Бих искала да видя какво разбираш под свободно държание. Скоро ще видиш, процеди той през зъби. Обидена си, че си тръгнах. Е, сега ще разбереш какво щеше да ти се случи, ако бях останал. Не ме докосвай. Тя протегна ръце напред, свила и умруци като боксьор. Да не си посмял. Очите му все още горяха, когато обхвана и умрука и я избута назад, докато гърбът ти опря във вратата. Ще си го получиш, скъпа. Дадох ти възможност да си тръгнеш, ти не се възползва. Не ме наричай скъпа с такъв тон. По начина, по който устните му се разтеглиха назад, тя нямаше да се изненада, ако бе зърнала остри вълчи зъби. Господи, ти си невероятна! Той свали ръката и се отдалечи, защото така беше по-безопасно и за двамата. Искаш да знаеш защо си тръгнах. Това е въпросът, който те измъчва, нали? Затова си дошла тук. При мен? Да. Но не дойде при мен сутринта, когато те е заплашил. Не дойде при мен, след като те е нападнал. Трябваше да го приеме, колкото и отчаиващо да беше за него. Трябваше да кажа на Девин, започна тя. Да, трябваше да кажеш на Девин. Изпълнен с огорчение, той се извърна. Знаеш ли какво чух в хубавите ти и подробни показания, Риган? Тази сутрин Доли не дошъл в магазина ти точно както си мислех, че ще направи. И аз се справих, отвърна тя. Точно както ти казах. Разбира се, ти се справяш с нещата страхотно. Той ти е отправил заплахи. Оплашил те е. Да, добре, оплаши ме. И сега съм оплашена, осъзна тя, защото не знам докъде ще доведе това. Точно за това се обадих на Девин. Но не и на мен. Отиде до офиса на Девин, подаде оплакване. Да, разбира се. Исках Джо да бъде арестуван. Хубаво и чисто. После отиде да пазаруваш. Аз. Тя сплете пръсти, сетне отпусна ръце. Помислих си. Сигурна бях, че Каси ще се разстрои и исках. Просто си помислих, че ако приготвя хубава вечеря, и двете ще се почувстваме по-добре. И през цялото време, докато ходи при Девин, до супермаркета и обратно, не намери начин да ми се обадиш. Изобщо не ти хрумна, нали? Бях. Тя понечи да продължи, сетне затвори уста. Добре, да. Това беше първата ми реакция, но се успокоих и реших да не ти се обаждам. Успокоила си се. Да, осъзнах, че това е мой проблем и че отговорността да се справя с него е моя. Честният ти отговор го преряза като нож. Изпълваха го гняв и болка. А след като те нападна, след като се опита. Не можеше да го каже. Имаше чувството, че ако го изрече, ще се разпадне на парченца. И тогава не ти мина през ума да ми се обадиш. Научих от Шейн, защото бил при Девин, когато му се обадили и решил, че сигурно ще проявя интерес. Риган осъзна, че по някакъв начин го бе наранила. Направила го бе неволно. Нямаше представа, че е възможно той да бъде наранен. Рейф, бях неспособна да разсъждавам, тя пристъпи напред, сетне спря. Даде си сметка, че няма смисъл да продължава. Бях вцепенена. Когато дойдох на себе си, бях в офиса на Девин. Всичко се случи толкова бързо, искаше и се той да проумее, да я разбере, а през повечето време ми се струваше, че изобщо не съм там. Справяше се. Трябваше. Безполезно би било да рухна. Наистина умееш да се съвземаш. Той взе отново чука. Съвсем сама. Трябва да мога. Стремя се да мога, защото... Защото не искаш да бъдеш като майка си, довърши той вместо нея. Звучеше толкова грубо, толкова глупаво. Добре, да, отчасти е вярно. За мен е важно да притежавам определени качества, но това не е сред тях. Не ти се обадих само защото... Не си имала нужда от мен. Огънят в очите му беше угаснал. Твърде малко топлина бе останала в него. Нямаш нужда от мен. Отново я обхвана паника. Не е вярно. О, сексът е страхотен. Той се усмихна хладно, мрачно. Това е нужда, с която двамата се справяме наистина добре. Мой проблем е, че позволих нещата да станат прекалено лични. Няма да повторя грешката си. Не става дума за секс. Напротив. Той измъкна пирон от торбичката, постави го на място. За секс става дума от самото начало. Това е всичко, което имаме. Не е малко. Заби пирона с един удар. Знаеш къде да ме намериш, щом ти се прииска. Кръвта се оттегли от страните й, студена ръка сграбчи сърцето й. Как можеш да кажеш такова ужасно нещо? Твоите правила, скъпа. Защо да усложняваме хубавата връзка, нали така? Не искам отношенията ни да бъдат такива, Рейф. Е, сега аз искам. Изборът е твой, приемаш или отказваш. Заби нов пирон в дървото. Нямаше да й даде възможност да го нарани отново. Никоя жена не го бе наранявала така.
Тя отвори уста, понечи да му каже, че отказва, че го изоставя. И не можа. Сълзи пареха в очите й. Нима в такъв неподходящ момент трябваше да осъзнае, че е влюбена в него? Това ли изпитваш наистина? Аз също се опитах да кажа това, което мисля. Тъй като не желаеше да се унижава, тя преглътна сълзите. И всичко това е, защото си ядосан заради случилото се. Заради начина, по който се справих. Да речем, че това изясни нещата. Не искаш да си усложняваш живота, нали? Не, аз. Аз също не искам да усложнявам моя. Наречи го его. Имам си го. Не ми харесва да тичаш при брат ми вместо при мен. Както ти каза, излях си яда. Сега можем да върнем нещата такива каквито бяха. Каквито са и сега. Не си беше дала сметка, че би предпочела смъртоносната му ярост пред това хладно примерено безразличие. Не съм сигурна, че това е възможно. Не мога да ти дам отговор веднага. Премисли, Риган. В това също те бива. Ако желаеш. Тя притисна ръка към устните си, почака, докато успя да овладее гласа си. Ако предпочиташ да прекратиш деловите ни взаимоотношения, мога да ти дам имената на други търговци в района. Няма причина за това. Без друго изостанах с сроковете. Когато се извърна към нея, видя само, че очите й са сухи, лицето й не издаваше нищо. Мога да приема доставката за тази стая след седмица, ако те затруднява съхранението. Чудесно! Ще уредя транспорта. Тя се извърна и слепешком посегна към бравата. Ужасена, че ще рухне, излезе бързо. Затича се едва когато излезе навън и вятърът зашиба мокрите й бузи. Когато чу вратата долу да се затваря, Рейв седна на пода. Доловил риданията, носещи се във въздуха, той прокара длан по лицето си. Прекрасно зная какво изпитваш, промърмори. За първи път в изпълнение му с превратност и живот някой бе успял да разбие сърцето му. Единствената му утеха бе, че се бе постарал да е последният. Предречената ледена буря връхлетя, заледи снега, превърна улиците в стъкло. Минаха няколко дни преди температурите да се вдигнат достатъчно, за да се стопи ледът. Всяка нощ термометърът се снижаваше, втвърдяваше и изглаждаше всяка покрита с сняг повърхност. За Рейв това нямаше никакво значение. Лошото време му предостави оправдание да остане, където си беше, да работи 20 часа в денонощието. С всеки забит пирон, с всяка измазана стена, къщата ставаше все повече негова. Когато не можеше да спи, дори след изтощителните часове работа, той бродеше из къщата с останалите призраци. Беше твърде зает, за да мисли за Риган. Или поне опитваше да се убеди, че е така. А когато мисълта за нея все пак успееше да се промъкне зад старателно изградената защитна стена, той просто работеше по-упорито, по-дълго. Изглеждаш малко уморен, приятел. Девин запали цигара, докато наблюдаваше как Рейв заковава нова боя Дисаният Первас. Помниш ли онази книга, Дориан Грей? Както започва да се очертава, ти си картината на тавана, а тази къща е старият Дориан. Вземи си чук или се разкарай. Девин спокойно приклекна и прокара пръсти по широкия резбован перваз. Наистина е хубав като картинка. Как наричаш този цвят? Пепел от рози, процеди Рейв през зъби. Да, наистина е хубав. Девин изтърси пепелта от цигарата си в празна чаша от кафе. Ако си падаш по розовото. Рейв го стрелна с поглед. Опитваш се да подхванеш нещо ли? Не, просто поддържам разговора. Днес прехвърлиха Джо от болницата. Очите на Рейв се вкамениха, преди да се извърне. Не е моя работа. Не е загубил окото си, продължи спокойно Девин. Но известно време ще носи превръзка. Още не могат да кажат дали ще има трайни увреждания. Трябвало е да се прицели между краката му. Да, жалко, че не го е направила. Е, мислех, че ще искаш да знаеш, признал се е завиновен за нападението по съвет на адвоката си. Оттеглят обвинението за опит за изнасилване и процес няма да има, но ще си полежи в затвора. На Рейв му се искаше да е напълно безразличен към всичко това. Колко? Според мен 3. Преди да възразиш, че не е достатъчно, ще ти кажа, че утре ще присъствам при произнасянето на присъдата и ще добавя утежняващи вината обстоятелства. Ако след година го освободят условно, ще се върна и ще добавя още. Казах, че не е моя работа. Рейв закова последното парче от перваза. Как е Каси? Добре, предполагам. Джаред урежда развода. С обвинението за малтретиране и изневери, няма да отнеме обичайната една година. Джо няма възможност да оспорва. Колкото по-бързо свърши всичко, толкова по-скоро тя и децата ще могат да заживеят спокойно. Той замислено изтръска пепелта върху пода. Няма ли да попиташ как е Риган? Не. Е, ще ти кажа.
Без да обръща внимание на озъбването на Рейв, Девин седна на пода. Изглежда не спи много напоследък, ако питаш мен. Не те питам. Ед казва, че вече не обядва в закусвалнята, значи няма и апетит. Бих казал, че случилото се Джоя е разтърсило до толкова, че да загуби сън и апетит. Но имам предчувствието, че е нещо друго. Ще се справи. Тя умее да се грижи за себе си. Да, наистина. Предполагам, че ако през онзи ден Джо бе успял да я завлече вътре, някой скоро щеше да види вратата, да чуе шума. Ала все пак той можеше да направи големи порази и за кратко време. Смяташ, че не зная ли? Сопна се Рейв. Смяташ, че не си давам сметка какво можеше да изтори. Напротив, мисля, че разбираш. Смятам, че това те гризе отвътре и съжалявам. Готов ли си да ме изслушаш? Не. Но отказът не бе разгорещен, затова Девин се подготви да изкаже мнението си. Свидетелите в закусвалнята казват, че като влязла, я помислили за пияна, защото се олюлявала. Щяла е да припадне, ако Ед не се погрижила бързо за нея. Нямам нужда да слушам това. Напротив, имаш, промърмори Девин, забелязал как кокълчетата на Рейв побеляват върху дръжката на чука. Когато я видях, Рейв, тя беше в шок. Разбираш ли? Зениците й се бяха смалили като връхчетата на тия пирони. Мислех да я откарам в бърза помощ, но тя се овладя. Наблюдавах я. Беше невероятно. Значи е силна. Образът в съзнанието му причини невероятна болка. Не ми казваш нищо ново. Добре. Предполагам, че не беше във форма да забележиш как те погледна тя, когато влезе в офиса ми. Овладя се, защото се налагаше, защото така е устроена, предполагам. После ти влезе. Един мъж може да прекара целия си живот, без да дочака такъв поглед. Тя няма нужда от мен. Глупости. Може да си глупав, но би трябвало да разбираш това. Зная, че бях достатъчно глупав, за да държа на нея. Да отдам значение на това, какво мисли за мен, какво иска от мен. Няма да позволя да се случи отново. Той стана и прибра чука в колана с инструменти. Аз също нямам нужда от нея. Девин с въздишка се изправи. Ти си влюбен до уши в нея. Не, не съм. Бях хлътнал по нея за известно време, после го преодолях. Девин сви устни. Имаше един бърз, болезнен начин да се справи с това. Сигурен ли си? Нали току-що ти казах? Добре, усмихна се Девин. Това разчиства пътя. Като си мислех, че си лапнал по нея, не исках да навлизам в чужда територия. Но тъй като ти не си, ще видя дали мога. Да изстимулирам апетита. Той очакваше удара и пое философски юмрука в челюстта си. Изпитваше удовлетворение винаги, когато се окажеше прав. Вдигна ръка, поразмърда челюстта си, по-успокоен, че не е счупена. Да, виждам как си го преодолял. Трябва да те ударя пак, процедира и през зъби. Беше вбесяващо, унизително, да осъзнае как хубаво бе изигран. Не те съветвам. Този удар беше безплатен, но за следващия не отговарям. Девин внимателно опипа отново челюстта си. Дявол да го вземе, Рейв, още имаш добро дясно кроше. Почти развеселен, Рейв размърда ударените си пръсти. Ти още имаш лице като камък. Кучи син. И аз те обичам. Девин весело прегърна брат си през раменете. По-добре ли се чувстваш? Не. Той замълча. Може би. Искаш ли да я намериш и да изясниш всичко? Няма да пълзя след жена, промърмори Рейв. Ще пълзиш, и още как, помисли си Девин. Рано или късно. Добре тогава, имам свободна вечер. Искаш ли да нарушим обществения ред в нетрезво състояние? Да. Те излязоха в коридора и тръгнаха по стълбите. Да се срещнем в кръчмата. В 10 часа. Съгласен. Ще видя дали ще мога да събера Шейни Джаред. Също като едно време. Като ни види да идваме, Дъв ще умре от страх. Рейв рязко млъкна, усети как сърцето му прескочи. Риган стоеше с изправени рамене и хладен поглед в подножието на стълбата. Докарах поръчката. Полагаше големи усилия да говори безизразно. В съобщението каза, че ще бъдеш готов до 3 часа. Тък му свърших. Стомахът му се сви, което отново събуди гнева му. Можеш да внасяш. Добре. Здравей, Девин. Здрасти, Риган. Тък му си тръгвам. До довечера, Рейв. Да. Рейв не откъсна поглед от Риган, докато слизаше. Имаше ли неприятности с пътищата? Не. Повечето вече са разчистени. Изненада се, че той не забелязва как кърви сърцето й. Успях да намеря пухения матрак, който искаше за леглото с балдахин. Ще се радвам да го сложа, за да се увериш, че наистина го искаш. Благодаря. Няма да ти преча. Имам. Нищо, осъзна той. Нямаше нищо.
работа, изрече накрая. Извикай ме, като приключиш. Ще ти приготвя чека. Тя искаше да каже нещо, каквото и да е, но мъжът вече се отдалечаваше. Като вирна брадичка, тя се върна към вратата, за да даде указания на носачите. Наближаваше пет, когато Рийган приключи с подреждането на нещата точно така, както ги искаше. Не бе забелязала тишината, заменила ритмичния шум от работата. Но щом започна да се стъмва, тя включи кръглата лампа с абажур на рози до стола пред камината. Все още нямаше полица, но пламъците припукваха. Във въздуха се долавяше леката миризма на боя. Но Рийган си помисли, че стаята чака своите обитатели. И ароматът на рози висеше като сълзи във въздуха. Сватбено одеяло, помисли си тя и прокара пръсти по един от стълбовете на леглото. Няколко възглавнички, поръбени с дентела, за да подхождат на балдахина, който ще се стеле над главата. Кедрова ракла в долния край на леглото, пълна с приятно ухаещи чершафи и плетени торбички с стрите на прах лавандула. Да, помисли си тя, това щяха да бъдат последните завършващи детайли. Може би малко ирландска дентела на прозорците, посребрена четка за коса заради суетата. Щеше да бъде красива. Щеше да бъде съвършена. Искаше и се никога да не бе виждала стаята, къщата и Рейф Макейт. Той стоеше безмълвно на прага, наблюдаваше как се движи из стаята, грациозно като призрак. Сетне гърбът и се скова. Тя се извърна. Минаха секунди, макар за двамата да изглеждаха цяла вечност. Тък му привършвах, успя да изрече Рийган. Виждам. Той остана на място, откъсна очи от нейните и огледа стаята. Изглежда чудесно, имам няколко дагеротипа и старинни сребърни рамки. Мисля, че ще изглеждат чудесно на полицата над камината, когато бъде готова. Страхотно. Учтивостите разкъсваха стомаха й. Забелязах, че доста си напреднал с следващата спалня. Напредва. Още няколко са готови за замазка. Бързо работиш. Да, винаги така казват. Той измъкна чека от джоба си и пристъпи напред. Заплащане при доставката. Благодаря. Тя внимателно отвори чантата си, която бе оставила на масата, пъхна чека вътре. И прокле мъжа. Ще си тръгвам тогава, рече припряно. Извърна се и се блъсна в гърдите му. Извинявай. Отстъпи в страни, но той отново и препречи пътя. Сърцето й заблъска като барабан. Застанал си на пътя ми. Точно така. Огледа я от глава до пети. Изглеждаш ужасно. Много ти благодаря. Имаш сенки под очите. Ето колко може да се разчита на козметиката, помисли си с отвращение. Денят беше тежък. Уморена съм. Защо не се храниш в кафенето на Ед? Рийган се зачуди как е било възможно да си мисли, че харесва малките градове. Независимо какво си мислите ти и телеграфната агенция на Антиетам, какво правя в обедната почивка, си е моя лична работа. Долин е в килията. Няма да те тормози повече. Не се страхувам от Джо Долин. Тя отметна коса, доволна от отчетливия си изговор. Мисля да си купя пистолет. Помисли пак. Изобщо не бе помислила, но бе дразнещо той да й налага какво да прави. Точно така, ти си единственият, който може да се защитава и да защитава другите. Отдръпни се, Макейт. Приключих тук. Когато той я сграбчи за ръката, тя замахна, без да мисли. Ръката й се стовари върху бузата му, преди да успее да се спре. Ужасена, младата жена отстъпи назад. Виж какво ме накара да направя. Ядосана и готова да се разплаче, тя хвърли чантата си. Не мога да повярвам, че ме предизвика да направя това. През целия си живот не съм ударила никого. Доста добре се справи при дебюта. Без да откъсва поглед от нея, той прокара език от вътрешната страна на пламналата си буза. Следващия път замахни от рамото. От китката ударът е много слаб. Няма да има следващ път. Няма нужда да удрям хората, за да наложа мнението си, за разлика от теб. Тя пое дълбоко въздух. Извинявай. Ако отново се отправиш към вратата, пак ще застана на пътя ти и ще започнем от начало. Добре. Очевидно има нещо, което искаш да кажеш. Ако продължаваш да вириш брадичка, ще ме ядосаш. Аз се държа цивилизовано, питам те как си. На теб ти харесва цивилизовано държание, нали? Добре съм, процеди тя. Ти как си? Горе-долу. Искаш ли кафе, бира? Не, много ти благодаря. Що за човек беше този мъж, по дяволите, помисли си тя, та водеше безполезни учтиви разговори, когато стомахът ти се свиваше на десетки парещи възли. Не искам кафе, нито бира. Какво искаш, Рийган? Сега вече го позна. Достатъчен бе този остър нетърпелив тон, за да се върне предишният рейв. И да запали купнежа у нея. Искам да ме оставиш на мира.
Той не каза нищо, само се отмести от пътя й. Риган отново взе чантата си и отново я остави. Не е вярно. Да вървят по дяволите гордостта й, чувствата, дори сърцето й. Вече без друго бе разбито. Никога нямаше да стигнеш до вратата, тихо рече мъжът. Сигурно ти беше ясно. Ясно ми е само, че се уморих да се карам с теб. Аз не се карам. Аз чакам. Тя кимна, разбираше. Ако това бе всичко, което бе готов да й даде за сега, тя щеше да го приеме. И щеше да се постарае да й бъде достатъчно. Тя свали обувките си, разкопча блейзера. Какво правиш? Отговарям на ултиматума ти от миналата седмица. Тя хвърли блейзера на стола и разкопча блузата. Ти каза приемаш или отказваш? Приемам. 11-та глава. Рейф не очакваше такъв обрат. Когато успя да проговори, върху нея бяха останали само две парченца черна дентела. И цялата кръв се оттегли от главата му. Просто така. При нас винаги е било просто така, нали, Рейф? Чиста химия? Ще разпали желанието му, обеща си тя. За Бога, когато приключеше с него, той щеше да я желая до края на дните си. Без да откъсва поглед от мъжа, тя бавно пристъпи към него. Приемаш или отказваш, Макейт? Хвана ризата му и за изумление на двамата рязко я разтвори, копчетата се разхвърчаха. Защото смятам да те обладая. Устните й горяха, когато се впиха в неговите, разпалиха хиляди огньове в тялото му. Разтърсен до дъно, той сграбчи бедрата й, пръстите му се впиха в плътта и през коприната. Искам да усети ръцете ти. Тя впи зъби в рамото му. Искам да усети ръцете ти по тялото си. Прегърна го и го притисна към себе си. Почакай. Но страстта, разгоряла се в тялото му, изсмука всичко друго, освен неудържимата нужда. Единственото му жалко оръжие бе нареното сърце, което не бе в състояние да го защити от забилото се дълбоко в него копие на желанието. Не бе в състояние да го защити от нея. Той изрита дрехите си и я вдигна на ръце. Беше проникнал дълбоко в нея, когато двамата паднаха върху леглото. Всичко бе само страст и сляп секс. Допир на плът до плът, въздишки и стенания. Преплетени в битка тела, потънали в разкошния мътрак. Това беше битка, в която и двамата вече се бяха предали. Диво необуздано удоволствие, в което се бяха впуснали заедно. Искаха повече, задоволяваха се с по-малко. Ароматът на рози изпълни въздуха като силен, изпълнен с тъга, парфюм. Ръцете му се плъзгаха по тялото й. Тя искаше да я отведе до онази неуловима граница между удоволствието и болката. Там щеше да се почувства истински жива, както не се бе чувствала, откакто й обърна гръб. Трябваше да се увери, че тук, поне тук, той бе безпомощен като нея, също толкова неспособен да устои, също тъй изпълнен с желание. Усещаше това желание да го разкъсва, вкусваше го всеки път, когато той ненаситно впиваше устни в нейните. Докато сърцето й крещеше да я обича, поне малко, тялото й се извиваше от удоволствие, черпеше с наслада от това, което бе в състояние да й даде. Нямаше място за гордост, нямаше време за нежност. Когато отмаляла се отпусна върху него, той безмилостно я претърколи по гръб и я поведе по-нататък. Рейф не бе в състояние да диша, не бе в състояние да разсъждава. Искаше само да я притежава по единствения начин, по който знаеше, че тя ще приеме. Отметна косата от очите си. Искаше да я гледа, да наблюдава шока и удоволствието, изписващи се по лицето й, всяко трепване на устните й. Любовта му към нея го погълна. Почти го унищожи. Погледни ме, процеди той. Погледни ме. Тя отвори очи, но остана заслепена от страст. Усети как тялото й се извива под неговото, зърна блясъка в очите на мъжа, когато главата й се отпусна назад. Не бе в състояние да се спре и я последва през ръба на пропастта. Но я прокле, прокле и себе си, когато се хвърли надолу. Изглеждаше невъзможно да е толкова възбудена и в същото време да усеща такава празнота. До сега не бе разбрал колко здраво свързани са сърцето и тялото му. А сега, взирайки се в тавана, докато Риган мълчаливо лежеше до него, той осъзна, че никога няма да бъде в състояние да ги раздели. Не и когато беше с нея. А той искаше единствено нея. Тя му бе отнела нещо, което с години се бе опитвал да изгради. Самоуважението му. Колко странно, че до този момент не бе осъзнал и това. Не бе сигурен, че ще може да прости на нея, а и на себе си, за това. Тя отчаяно искаше той да протегне ръка към нея, да я прегърне както преди. Беше ужасно да бъде изоставена така, да се чувства толкова самотна, въпреки че все още тръпнеше от ласките му. И все пак как би могла да посегне към него, след като тя бе тази, която бе направила крачката, бе се съгласила на неговите условия? Неговите условия, помисли си, затвори очи срещу прекрасната розова светлина на лампата.
Лошият Рейф Макейт се бе върнал, помисли си горчиво, и бе взел всичко. Е, успяхме да правим секс в легло, за разнообразие. Тя седна с гръб към него. Бе в състояние да владее гласа си, но бе уверена, че лицето й ще я издаде. Винаги е страхотно, нали, Макейт? Да. Искаше му се да погали гърба й, но скованата й поза го възпря. Трябва да опитаме и с чершафи някой път. Защо не? Ръцете й трепереха, когато се плъзна от леглото и посегна към бельото си. Може да хвърлим някоя и друга възглавница, малко престорена привързаност. Просто за разнообразие. Очите му се присвиха, когато тя навлече бельото си. Болката и яростта го задавиха. Той се изправи и нахлузи джинсите си. Не обичам преструвките. О, да. Тя грабна блузата си и яростно я навлече. При теб всичко е чисто. Няма нищо излишно. Какво ти става, подяволите? Получи това, което искаше. Нямаш и най-малка представа какво искам. Ужасена, че може да заплаче, тя рязко нахлузи панталона си. А очевидно аз не знам. Ти си тази, която се съблече, скъпа. Гласът му бе прекалено спокоен. Ти ги навличаш обратно, за да можеш веднага да си тръгнеш. А ти си този, който се отдръпна веднага, щом свърши, сякаш се оплаши, че ще трябва да платиш допълнително. Риган пъхна крака в обувките си. Ако го гледаше, може би щеше да има някакъв шанс. Нищожен. Но той се стрелна бързо и в следващия миг тя беше във въздуха, ръцете му се впиха като мендиме, очите му я пронизваха като остриета. Не говори така. Никога не съм се отнасил с теб по този начин. Никога не съм мислил за теб по този начин. Прав си. Странно, но именно избухването му я успокои. Попречи и да се покаже като пълна глупачка. Извинявай, Рейф. Това беше нечестно и невярно. Много бавно той я пусна да стъпи. Осъзна, че пръстите му са се впили в кожата и отпусна ръце. Може би свърших прекалено бързо, но ти ме хвана неподготвен. Не. Да, тя се чувстваше напълно спокойна, рече си, щом се извърна да си вземе блейзера. Много спокойна и много, много уязвима. Ако я докоснеше отново, щеше да се разпадне като счупено стъкло. Аз предизвиках нещата и аз се съгласих на твоите условия. Моите условия. Бяха съвсем ясни, довърши тя вместо него. И приемливи. Предполагам, проблемът е, че и двамата сме лесно възбудими при подходящи обстоятелства. При всякакви обстоятелства, когато съм с теб. А последните няколко дни бяха трудни за мен. Това не означава, че трябва да изливам яда си върху теб. Трябва ли да бъдеш толкова разумна, Риган? Не, но ще бъда. Макар устните й да се извиха в усмивка, очите й останаха сериозни. Не разбирам за какво се караме, след като сме намерили идеалното решение. Обикновена, чисто физическа връзка. Идеална е, защото нямаме почти никакви други общи интереси. Така че се извинявам отново, задето започнах караницата. Просто съм малко уморена и раздразнителна. Тя се застави да се повдигне на пръсти да го целуне леко. Ако се отбиеш у дома утре след работа, ще се реванширам. Да, може би. Защо не можеше да прочете нищо в очите й, подяволите? Винаги успяваше, стига да положеше усилия. Ще те закарам до вкъщи. Не, няма нужда. Тя с мъка се сдържа да не хукне към вратата и да избяга. Наместо това взе чантата си. С колата съм, добави. И наистина съм уморена. Ще си легна рано. Искаше му се просто да я прегърне, да я притисне в обятията си и да я задържи там. Както искаш. И без това след няколко часа трябва да се срещна с братята си в кръчмата. Добре, тогава ще се видим утре. Тя успя да стигне до вратата, без да се препъне. Нито той понечи да се сбогува, нито тя. Ярко-червеното и пълто се открояваше, приметнато на стълбището, иначе щеше да го забрави. Облече го и внимателно го закупча. Навън влезе в колата си, завъртя ключа и запали. Съсредоточи се в слизането по алеята, сякаш животът ти зависеше от това. Сетне зави към града и кара около половин километър. Сетне спря в страни от пътя, внимателно изключи двигателя. И се разплака като дете. 20 минути по-късно, изтощена, тя отпусна глава върху седалката. Беше студено, но нямаше сили да запали отново колата и да включи отоплението. Тя беше способна жена. Всички казваха така. Беше умна, организирана, уравновесена и печелеше скромно. Тогава защо, след като притежаваше тези достойни за възхищение качества, бе успяла така ужасно да обърка живота си? Разбира се, вината бе Рейф Макейт. Не бе имала и ден спокойствие, откакто се бе върнал в града. Беше одърпан, арогантен, избухлив. О, толкова избухлив. И чаровен,
помисли си с въздишка, с всички тези неочаквани изблици на нежност, примесени с грубостта. За нищо на света не биваше да се влюбва в него. Не биваше да се заблуждава, че би могла да има връзка с него и да остане безразлична. Той също не бе напълно безразличен, припомни си тя. Той също изпитваше чувства. Преди тя да ги разруши. Ако се доближаваше малко повече до идеала му за жена, ако не бе толкова упорита да върши всичко както на нея и харесваше, чувствата му може би нямаше да угаснат. Докато се влюбеше и той. О, това са глупости, помисли си тя и удари си умрук по волана. Така би разсъждавала майка й. Да направи всичко приятно, идеално за мъжа. Да поласка егото му, да изпълнява прищевките му. Да изигра играта и да спечели наградата. Е, тя нямаше да го стори. Бе ужасена, че изобщо и бе минало през ума. Нямаше да потисне собствените си нужди, собствената си личност, собственото си его, за да примами мъжа да се влюби. Но нима не го бе сторила току-що. Тя потрепери, но не от студ. Нима не го бе сторила току-що в онази спалня. Объркана, тя облегна лакти на волана и подпря главата си с ръце. Вече в нищо не бе сигурна. Освен, че го обича. Обичаше го и в сляпата си упоритост да не го подмами да се влюби в нея, бе блокирала, може би дори отблъснала чувствата му. И се бе унизила в тази сделка. Това я превръщаше в пълна идиотка, заключи Риган. Какво толкова, ако трябваше да се промени? Нима той по свой начин не бе направил същото? Той беше наранен, припомни си тя. Бе го наранила, бе го вбесила. И все пак той бе отишъл да кове пирони, наместо да се сбие с някого. Именно тя бе страхливката, която нямаше желание да се довери, да се обвърже. Той никога не се бе опитал да ръководи живота или мислите й, нито пък бе правил опити да я промени. Не, той и бе дал свобода, дал и бе привързаност, дал и бе страст, за каквато мечтаеше всяка жена. А тя глупаво се бе отдръпнала заради някакъв рефлекс, вкоренен от възпитанието й. Защо не бе помислила за нуждите му, за гордостта му? Не беше ли време да го стори? Тя можеше да се нагажда към обстоятелствата, нали? Компромисът не бе поражение. Може би беше прекалено късно да му покаже, че е склонна да направи компромис. Тя нямаше да позволи да стане прекалено късно. Мисълта, изплувала в съзнанието й, беше толкова простичка, толкова нелепа, че я убеди в правотата й. Без да си дава време да размисли, младата жена запали колата и натисна гъста. Само след минути тя бе пред къщата на Каси и чукаше на вратата. Риган. Подпряла Ема на хълбука си, Каси прокара пръсти през разрошената си коса. Аз тъкмо. Ти плачеш. Тревожно се вгледа в приятелката си. Да не би Джо. Не, не. Извинявай. Нямах намерение да те плаша. Имам нужда от помощ. Какво има? Каси бързо затвори вратата и я заключи. Какво се е случило? Как се играе билярд с 9 топки? Моля. Каси смаяно пусна Ема, леко я тупна под опенце, той я изпрати в стаята й. Как се играе билярд с 9 топки? Да. И къде мога да намеря червена кожена мини пола по това време? Каси помисли за момент, разсеяно докосна мокрото петно на пуловера си, където се бе опръскала, докато къпеше Ема. Ако това искаш, ще трябва да се обадим на Ед. Глътни си корема, сладурче. Глътнала съм го. Риган смело стисна зъби и задържа дъха си, докато Ед вдигне ципа на полата с размери на препаска. Бедата е, че ти имаш фигура. Аз имам само кокали. Решително стиснала устни, Ед дръпна силно, сет недоволно се отпусна на леглото на Каси. Готово, но на твое място не бих правила никакви резки движения. Струва ми се, че изобщо не мога да се движа. Риган нерешително пристъпи. И без това прекалено късата пола се вдигна още няколко милиметра. Освен това си по-висока от мен, обяви я ти извади цигара. Очите й весело проблеснаха, щом свали очилата си. Ако беше малко по-къса, щеше да се наложи Девин да те арестува. Не мога да видя. Макар да се повдигаше на пръсти и внимателно да се обръщаше, в огледалото на Каси можеше да се види само от кръста нагоре. Не ти и трябва, миличка. Повярвай ми, той ще те види. Сложих децата да си легнат, рече Каси, щом влезе. Застина на място и зяпна от изумление. О, господи! Страхотно парче е, съгласи се Ед, когато бе облякла тази пола за последен път, на всички им бяха изскочили очите. Но по начина, по който я изпълваше Риган, очите не само щяха да изскочат, но и да се разлетят из стаята. Сега опитай тези обувки, нареди тя. Сложила съм малко памук отпред, за да не са ти големи. Риган се подпря на гардероба на Каси и предпазливо нахлузи обувките с 10 сантиметрови токчета. Ще си разбие носа с тия обувки. Миличка, само ще причиниш разбиване на носове, дрезгаво се засмяят.
Сега да сложим малко бойна украса. Тя весело изпразни чантата си върху леглото. Не съм уверена, че мога да направя това. Идеята ми се струва откачена. Да не си посмяла да се откажеш. Ет разрови изобилието от козметика. Искаш този мъж, нали? Да, но... Тогава седни тук на леглото и ме остави да те боядисам. Това червено е убиец, промърмори тя и отвори червилото. Не мога да седна, обяви Риган, след като направи неуспешен опит. Ще си увредя някой вътрешен орган. Тогава стой права. След като избра каквото и трябваше, Ет се залови за работа. Значи казваш билярд с 9 топки, така ли? Да. Пред своя 42 годишен живот, 45, ако трябваше да бъде честна, не бе виждала жена, която да й се струва толкова неподходяща за подобна игра. Хващала ли си някога щека, миличка? Играла съм обикновен билярд. Риган изрече една молитва на ум, докато Ет поставяше очната линия. С баща ми. Няколко пъти. О, миличка, обикновеният билярд е нищо. Докато билярдът с 9 топки е второто добро нещо, което можеш да направиш върху онази маса. Тя се изкикоти, забелязала избилата по бузите на каси руменина. Сега нека ти обясня как се играе. Топките се удариха и търкулнаха, щом Рейв ги удари с щеката. Топка номер 5 изчезна в ъгловия джоб. Късмет, подхвърли Джарет и натърка с тебешир щеката си. Рейв само изсумтя. 6 от 9 и продължавам. Той се прицели за следващия удар. Никой не може да победи Рейв на билярд с 9 топки. Заинтригуван повече от червенокосата на бара, отколкото от играта, Шейн се облегна на джубокса. Тя беше сама и изглеждаше пухкава като пухена възглавничка. Вижда ли си я друг път насам, Дев? Племенницата на Холоуей от Маунтън Вю. Има огромен приятел, който ще те прекърши на две само ако се доближиш до нея. Това бе предизвикателството, от което имаше нужда Шейн. Той бавно приближи до бара, облегна се на плота и се извърна към хубавицата. Девин примирено се усмихна. Ако приятелят ти влезеше, щеше да се наложи да използва значката си. А това щеше да му развали вечерта. Взех играта. Рейв протегна ръка за 10 долара, които Джарет му дължеше. Твой ред е, Дев. Имам нужда от мира. Джарет черпи, ухили се Рейв към по-големия си брат. Нали, братко? Последните ги купих аз. Загуби последната игра. Тогава бъди щедър победител. Той черпи, обърна се Джарет към бармена и вдигна 3 пръста. Ей, ами за мен? Джарет хвърли поглед към Шейн. Червенокосата се бе вкопчила в ръката му като че ли беше бързо растяща лоза. Ти караш, малкия. Хвърли жребие. Джарет покорно извади монета от джоба си. Ези или тура? Ези. Той подхвърли монетата и ловко я хвана. Тура. Ти караш. Шейн философски свира мене и отново се извърна към червенокосата. Нужно ли е да се нахвърля върху всичко, облечено в пола? Промърмори Рейв, докато Девин подреждаше топките. Да, някой трябва да поеме нещата оттам, където ти ги остави. Девин отстъпи и си избра щека. И като стана дума за теб. Никой не е казал, че става дума за мен. Рейв изгледа продължително червенокосата, но не изпита нищо, освен първично одобрение. А при мисълта за Риган, само при мисълта за нея, сърцето му се разкъсваше. Стигнахме до разбирателство, мрачно рече той, но думите му загорчаха. Нищо сериозно. Лапнал е, ухили се Джарет и надигна бирата си. И не е в състояние да скрие чувствата си. Този път нямаше да се хване на въдицата, помисли си Рейв. Достатъчно неприятно бе да ти е разбито сърцето, та в добавка семейството ти да те наблюдава как непохватно събираш парчетата. Искаш ли да налапаш тая щека? Рейв нанесе удара и изпита мрачно задоволство, когато две топки потънаха в джоба. Днес тя дойде в къщата, разговорливо продължи Девин. И куката, дето стърчи от устата му го завлече надолу по стълбите, като пастърва, налапала мухата. Стори ми се също, че очите му блестяха от щастие. Девин спокойно срещна стоманения поглед на Рейв. Да, сигурен съм. Съвсем скоро ще започне да се бръсне редовно и да носи чисти ризи. Джарет скръбно поклати глава. Тогава ще знаем, че сме го загубили. После ще тръгне по изложби на антики и балетни постановки. Девин въздъхна тежко. И на рецитали. Тъй като ударът бе прекалено близко до целта, Рейв рязко блъсна щеката и не улучи топката. Няма да мисли за нея. По дяволите, нямаше да мисли нито за Риган, нито за неприятната празнина в стомаха си. Продължавайте в същия дух и ще ви пребия и двамата. О, трепере от страх. Девин се прицели и се подпря на масата. Топката потъна в джоба.
Щом заобиколи масата, той подуши Рейв. Какъв е тоя парфюм, любовнико? Не съм сложил никакъв проклет. Дъхът му изсвистя през зъбите. Просто ревнуваш, защото всяка вечер спиш сам на някакъв нар пред килиите. Тук ме хвана. Джаред се забавляваше неимоверно. Извади монети от джоба си и ги пусна в джубокса. В колко часа трябва да се прибереш, Рейв? Не ни се ще да те ударят с точилката по главата, задето си пропуснал вечерния час. От кога си такъв отвратителен негодник? Слабо удовлетворение му носеха тревожните погледи на Дъв. Човекът не искаше да си изгуби заведението. Каква е глобата за счупване на няколко стола? Носталгията се разля заедно с бирата в кръвта на Девин. Не мога да позволя да го направиш, рече с леко съжаление. Нося значка. Свали я, ухили се Рейв. И нека да пребием Шейн. Заради добрите стари времена. Джаред потупваше с пръсти по джубокса в такт с музиката. Хвърли поглед към най-малкия си брат, който очевидно напредваше с червенокосата. Само това бе достатъчна причина да му ударят няколко юмрука. В мен имам достатъчно, за да платя щетите, обяви Джаред. И да подкупя шерифа, ако се наложи. Девин въздъхна, изправи се от масата. С братска привързаност се вгледа в нищо неподозиращия Шейн. По дяволите, и без това ще го пребият, ако продължава да си играе с това момиче. Защо да не сме първите? Ще бъдем по-човечни, съгласи се Джаред. Барманът ги проследи как тръгват заедно, отчаяно разпозна блясъка в погледите им. Не тук. За Бога, Девин, ти си законът. Просто изпълнявам братския си дълг. Какво сте замислили? Усетил опасността, Шейн се отдалечи от бара. Взря се в братята си, пристъпи от крак на крак, когато го заобиколиха. Трима срещу един. Устните му се разтегнаха в широка безразсъдна усмивка, когато останалите клиенти се отдалечиха на безопасно разстояние. Давайте тогава. Той приклекна и се подготви, сетне направи грешката да погледне към вратата, която в този миг се отвори. Зяпна от изумление, когато Рейв го блъсна ниско и се стовари заедно с него на близката маса. Прекалено лесно беше. Рейв се разсмя и го хвана в ключ. Сетне се вцепени до пръстите на краката си. Полата беше само милиметри по-дълга от разрешеното. Не беше тясна. Беше повече от тясна и обвиваше собственически заоблените бедра. Беше ярко убийствено червена. Краката продължаваха. Още по-надолу. Рейв замаяно ги проследи до високите, остри като игли токове на обувките в същия смел цвят. Когато успя да вдигне поглед, зърна тънка черна блузка, къса като полата с дълбоко деколте над стегнатите гърди, очевидно неприкрити от бельо. Нужни му бяха цели 10 секунди, докато стигне до лицето й. Устните й бяха червени, влажни и пълни. Отстрани малката бенка бе невероятна сексапилна. Косата на младата жена бе разрошена, очите й бяха с тежък грим. Изглеждаше така, сякаш току-що е станала от леглото и е склонна да се върне там. Дявол да го вземе. Именно мърморенето на Шейн го измъкна от шока. Риган ли е това? Страхотно парче е. Рейв нямаше сили, които да вложи в удара. Когато стана на крака и се насочи към вратата, главата му още бучеше, сякаш и умрукът се бе стоварил върху него. Какво правиш? Тя свира мене и тясната блузка се изпъна още повече. Мисля да поиграя билярд с 9 топки. Нещо заседна в гърлото му. Билярд с 9 топки. Да. Тя бавно пое към бара и подпря лакът на плота. Ще ме почерпиш ли една бира, Макейт? 12-та глава. Ако Рейв продължаваше да се взира в нея, щеше да загуби самообладание. Вече бе толкова нервна, че ако дрехите й не бяха толкова стегнати, щеше да ги е съблякла. Тъй като искаше да направи впечатление с влизането, бе оставила палтото си в колата. Единствено топлината от възможното унижение я предпазваше да не трака с зъби. Краката я боляха. Тъй като Рейв не отговори, тя огледа помещението и се опита да не преглътне шумно, когато зърна прикованите в нея очи. Събра смелост и се усмихна на бармена. Дори умореният поглед на Дъв не се отделяше от нея. Ще пия каквото пие той. Щом пое бирата, младата жена се извърна. Никой не бе помръднал. Трябваше или да избяга, или да изиграе всичко до край, рече си Риган и бързо отпи от бирата. Мразеше бира. Ти ли ще ги подредиш, Макейт, или аз да се заема? Аз ще ги подредя, услужливо се намеси Джаред. Дланите му бяха все още потни, но вече бе преодолял шока. Доставяше му почти същото удоволствие да наблюдава лицето на Рейв и полюляващите се бедра на Риган, докато тя бавно приближаваше към стойката с щеките. Рейв чу трополенето на топките и примига. Каза, че искаш да си легнеш рано. Промених решението си.
Говореше задъхано не от превземка, а поради необходимост. Едва дишаше заради тясната блуза и кожената пола. Изведнъж почувствах прилив на енергия. Бавно приближи до масата, като потисна порива да подръпне полата си. Кой иска да играе? Петима мъже блъснаха столовете си и се изправиха. Рейв се озъби като подивяло куче, защитаващо кокала си. Петимата решиха, че нямат настроение за игра все пак. Това е шега, нали? Риган пое щеката, която Джаред ти подаде, усмихна се и прокара пръсти от върха до дръжката. Някой из стена. Просто почувствах, че съм готова за действие, това е всичко. Събрала увереност, тя подаде бутилката бира на Джаред. Това поне знаеше как да направи. Разкрачи се леко и се наведе върху масата. Кожената пола се изпъна. Рейв заби лакът в корема на Шейн. Ако не отместиш поглед, ще ослепееш за цяла седмица. Господи, Рейв. Шейн пъхна ръце в джобовете си и се подготви да наблюдава шоуто. Къде би трябвало да гледам? Тя удари чисто, дори успя да вкара топката в джоба. Следвайки правилата, които е ти бе обяснила, Риган заобиколи масата. Наложи се да спре и да се усмихне, тъй като Девин бе застанал на пътя й. Пречиш ми да стигна до масата, шерифе. О, да, така е. Извинявай. Когато Риган отново се подпря на ръба, той срещна погледа на Джаред. Двамата се ухилиха един на друг, като две момчета при вида на чисто нов блестящ мотоциклет. Тя успя да вкара нова топка. Това и вдъхна смелост да опита сложен удар. Бедрата й се залюляха, когато зае позиция. Зад нея Джаред пъхна ръка под ризата си и наподоби разтоптяно сърце. Помисли си го пак и ще ти разкъсам дробовете, процеди Рейв. Топката мина далече от джоба и Риган нацупи ярко червените си устни. Пропуснах. Тя се изправи и се обърна към Рейв, тежките й ресници запърхаха. Твой ред е. Отпусна тежестта си на единия крак и плъзна ръка по гърдите му. Искаш ли да сложа тебешир на щеката ти? Помещението избухна от викове и подсвирквания. Някой подхвърли забележка, която накара Рейв да изръмжи. Достатъчно. Той грабна щеката й, хвърли я на Девин, сетне хвана младата жена за ръка и я повлече към вратата. Не сме довършили играта, възрази тя и забърза на тънките си токчета, за да не изостане. Мъжът дръпна якето си от закачалката до вратата и я загърна в него. Облечи го, преди да се е наложило да убие някого. Тя все още се бореше с дрехата, когато Рейф я изтика през вратата. Девин изпусна дълга одобрителна въздишка. Мъртъв е. Да. Шейн притисна ръка към стомаха си. Забеляза ли? Джаред го тупна с щеката вместо Рейф. С колата съм, подхвърли Риган, когато мъжът я повлече със себе си. Той отвори вратата на своята кола. Влизай. Веднага. Мога да те последвам с моята кола. Веднага. Добре. Не беше лесно да се настани в колата. Кожената пола се набра нагоре, когато младата жена грациозно и достоинство се отпусна върху седалката. Рейф изскърца с зъби. Къде отиваме? Ще те откарам у вас. Той затръшна вратата й, заобиколи и така блъсна своята врата, че колата се разтресе. И ако имаш ум в главата, няма да говориш. Имаше ум в главата. Когато спирачките изсвириха пред къщата, Риган не помръдна от мястото си. Бе невъзможно да се измъкне от малката спортна кола без чужда помощ. Рейф й подаде ръка, макар че едва ли някой би нарекал рязкото дръпване жест на джентълмен. Ключовете, изсъска мъжът, сетне ги издърпа от ръката и само отвори вратата. Тя сърдито влезе пред него. Предполагам, ще влезеш, така че. Озова се притисната с гръб към вратата, устните му жадно се впиха в нейните. Стокчетата бе висока колкото него и пламналото и тяло, притиснато към неговото, замъгли напълно мозъка му. Устните и ръцете му бяха груби, властни. Бе в състояние да мисли само за това, че иска да я направя своя. Дишането му бе накъсано, когато рязко се отдръпна. Проклет да беше, ако и позволеше да му въздейства отново по същия начин, да го превърне в жертва на собствените си нужди. Той дръпна якето от раменете и го захвърли. Махни тези дрехи. Нещо в нея се пречупи. Тя сведе мигли и посегна към ципа на полата. Не, нямах предвид. Господи! Ако свалеше тази пола пред него, беше загубен. Объркването, което се четеше в очите й, го накара да снижи глас. Исках да кажа, че ще ти бъда благодарен, ако се преоблечеш в нещо друго. Моля те. Помислих си, че... Зная какво си помисли. Той чувстваше как бавно умира. Просто се преоблечи, за да мога да поговоря с теб. Добре. Знаеше, че е грешка да я проследи с поглед, докато се отдалечаваше към спалнята. Но той беше човек все пак.
Щом влезе в стаята, Риган свали неудобните обувки, съблече кожената пола. Хубаво беше да диша отново. Искаше и се да бъде весела заради двамата, но се чувстваше невероятно глупаво. Беше станала за посмешище, беше захвърлила всякакво достоинство. За нищо. Не, помисли си и закупча широките панталони. Заради него. Беше го направила заради него, а той дори не го бе оценил. Когато се върна с измито лице и сресана коса, пристегнала бежовия си пуловер в колана на панталона, мъжът крачеше из стаята. Искам да зная какво беше намислила, започна той без предисловия. Какво беше намислила, като влезе в бара, облечена по този начин? Идеята беше твоя, отвърна тя, но той бе твърде заед да стиска зъби и да си мърмори, за да я чуе. Още 5 минути да беше останала и щеше да започне бой. Аз сам щях да го започна. Аз съм те виждал гола и не знаех, че имаш такава фигура. Сега всички в града го знаят. Ти каза, че искаш. Не ме е грижа какво говорят за мен, но никой няма да шушука зад гърба ти. Откъде взе тая пола, по дяволите? Избухна той. От някой секс магазин. Наистина. Да, наистина. И да се навеждаш през масата по този начин, та всички да могат да видят. Тя присви очи. Внимавай, Макейт. Сега трябва да размажа мозъците на всичките си братя заради това, което си мислеха. На теб ти харесва да им размазваш мозъците, натърти тя. Това не е важно. Ще ти покажа кое е важно. Риган грабна любимата си ваза и я хвърли на пода. Наместо да се струши, тя се търкулна по мекия килим. Но жестът го накара да млъкне. Унижих се заради теб. Едва ли не с лост успях да вляза в тая ужасна пола и сигурно вътрешните ми органи са увредени. Вероятно никога няма да мога измия от лицето си този грим, а краката ме болят непоносимо, на всичкото отгоре не ми остана и капчица достоинство. Надявам се, че си доволен. Аз. Млъкни. Този път ти млъкни. Искаше да изглеждам по този начин, затова опитах. Исках да бъда такава, каквато ме искаш, а сега ти ме критикуваш и се притесняваш за клюките. Е, върви по дяволите. Тя се отпусна на близкия стол, защото краката й болезнено се бяха схванали. Той почака, докато се увери, че е свършила. Проследи с поглед как разтърква босите си крака. Направила си го заради мен. Не, направих го, защото ми харесва да се олюлявам върху 10 сантиметрови токове и да се разхождам полугола посред зима. Само за това живея, подхвърли. Направила си го, за да ме спечелиш. Избликът на гняв я беше изцедил. Тя се облегна назад и затвори очи. Направих го, защото съм луда по теб. Също както каза, че ще стане. Сега си върви и ме остави на мира. Ще трябва да почакаш до утре, за да се тупаш по гърдите и да ме влачиш за косата. Твърде уморена съм. Той се взря в нея за момент, сетне излезе и тихо затвори вратата след себе си. Риган не си даде труд да стане, нито дори да помръдне. Не бе в състояние и да заплаче. Ако бе станала смешна, щеше да го понесе. Вече му бе дала всичко и нямаше да си го вземе обратно. Защо да го прави? Никога нямаше да престане да го обича. Чу вратата да се отваря отново, но не отвори очи. Наистина съм уморена, Рейв. Не може ли да злорадстваш утре? Нещо падна в скута й. Риган примига и се втренчи в букет от люляк. Не е истински, подхвърли мъжът. Не могат да се намерят цъфнали люляци през февруари. Стоят в багажника на колата ми от няколко дни, затова са студени. Прекрасни са. Тя бавно прокара пръсти по студените копринени цветчета. Няколко дни, промърмори и вдигна поглед. Да. Той се намръщи, пъхна ръце в джобовете си, пристъпи от крак на крак. Господи, помисли си, че ще бъде по-лесно да си окачи примка на врата, отколкото да направи това, което възнамеряваше. Със сигурност щеше да му пари по-малко на гърлото. Той падна на колене. Какво правиш? Просто си мълчи, предупреди я той. И ако се разсмееш, ще си платиш. Унизен, той изруга и прокара пръсти през косата си. И налапа куршума. Когато се събудя и видя зората, по теб въздишам аз. Рейв. Не ме прекъсвай. Притеснен, той я изгледа гневно. Сега трябва да започна от начало. Не е нужно. Риган. Тя пое дълбоко въздух и се зачуди дали има по света друга жена, която да е слушала да й рецитират Шели с такъв убийствен поглед. Извинявай. Какво казваше? Той се размърда. Добре. Когато се събудя и видя зората, по теб въздишам аз, щом слънцето препусне високо и изпие русата. О, по дяволите! Той отново зарови пръсти в косата си и опита да се съсредоточи. Сетих се. И горещото пладне се отпусне тежко върху цветя и гори, а морния ден вдига тост, заседял се като неканен и нечакан гост,
По теб въздишам аз. Мъжът въздъхна с облегчение. Само това успях да науча. И ми отне повече от седмица да го запомня. Ако споменеш пред някого. Не бих и помислила. Трогната до дъното на душата си, тя притисна длан към бузата му. Толкова мило от твоя страна. Подхожда на това, което изпитвам към теб. И ето, че най-после всичко бе свършило, слава Богу, не беше чак толкова ужасно, колкото се опасяваше. Мисля за теб, Риган, по цял ден. Всеки ден. Така че ако искаш поезия. Не. Тя бързо поклати глава и притисна буза към рамото му. Не, нямам нужда от поезия, Рейв. Не си дадох труд да направя връзката ни романтична. А сега, като видя как очите й се разнежиха замечтано, си даде сметка, че трябваше да го стори. А сега ти поднасям изкуствен букет и чужди думи. Тя заплака, но това бяха хубави сълзи, успокояващи. Цветята ми харесват, харесаха ми и думите. Но нямам нужда от тях. Не искам да се променеш заради мен, Рейв. Не искам да променеш нищо в себе си. Казах, че ще те приема такъв, какъвто си и говоря напълно искрено. Аз те харесвам такава, каквато си, Риган, спретната и чиста. Не, че не ми хареса начина, по който изпълваше онази кожена пола. Сигурна съм, че пак мога да я взема назаем от Ед. Ед. Той извъртя очи и се засмя. Нищо чудно, че беше така плътно прилепнала. Почувства горещите капки по врата си. Не дай, мила. Моля те, не дай. Всъщност аз не плача. Просто съм трогната, че си научил наизуст Шели заради мен. Че те е било грижа до толкова, че да го направиш. Тя го прегърна силно, преди да се облегне назад. Предполагам, и двамата спечелихме облога, или го загубихме, зависи от гледната точка. Тя избърса сълзите с ръка. Разбира се, ти не загуби пред свидетели. Ако мислиш, че ще предумаш да изнеса този малък рецитал в кръчмата, наистина си луда. Никога няма да изляза жив. Тя пое дълбоко въздух. Мисля, че и двамата трябва да се придържаме към това, което сме. Аз наистина те харесвам такъв, какъвто си, Рейв. И се нуждая от теб повече, отколкото можеш да си представиш. Имах нужда от теб, когато Джо влезе в магазина и ме изплаши. Просто не исках да го знаеш. Боях се да ти покажа колко много разчитам на теб. Той вдигна ръката й, притисна устни към нея и усети как зарастват десетки рани. Не е трябвало да се боиш. Разбрах го сама. Обичам сама да проумявам нещата. На мен ли го казваш? Той се усмихна и вече не се чувстваше глупаво, задето е коленичил. Харесва ми начина, по който сама проумяваш нещата. Начина, по който се владееш, Риган. Дори когато ме вбесява, стилът ти ми харесва. И аз харесвам твоя. Тя се наведе и го целуна леко. Ще потърся нещо, в което да сложа букета. Той се пресегна зад себе си и вдигна вазата, която бе захвърлила. Какво ще кажеш за това? Ще свърши работа. Тя пое вазата и стана да подреди букета. Не мога да повярвам, че наистина я хвърлих. Беше доста паметна вечер. До сега. Тя го погледна и се усмихна. Наистина. Искаш ли да останеш и да видиш какво ще последва? Ето ни пак на същата вълна. Знаеш ли, Риган, мисля, че имаме много повече общи интереси, отколкото предполагаме. Ти играеш добре билярд, аз обичам антиките. Той стана, размърда се неспокойно, нервно вдигна една порцеланова котка, сетне отново я остави на мястото й. Така че искаш ли да се омъжиш? Тя пъхна клонче люляк във вазата. Хе-ме-ме-ме. Доколкото си спомням, вече ме пита за това. И после се разколеба, защото не обичам да гледам бейсбол. Говоря сериозно. Тя рязко се завъртя към него, отмалялата и ръка се удари в масата. Моля. Виж какво, не се познаваме отдавна. Той пристъпи към нея и застина. Младата жена се взираше в него, сякаш си бе загубил ума. Сигурен бе, че е така. Но между нас става нещо. Зная, казахме си, че ще бъде само секс, но току-що установихме, че се харесваме. Рейв, не мога. Остави ме да довърша. Гласът му вече не бе спокоен, отново се долавяха гневни нотки. Известно ми е, че искаш да претеглиш нещата и да премислиш. Но можеш поне за минутка да погледнеш нещата от моята гледна точка. За мен връзката ни не е само секс и никога не е била. Влюбен съм в теб. Тя се взря в острите гневни очи, чуска поценната фраза, произнесена със свирепо озъбване. И усети как сърцето й разцъфа като роза в гърдите. Влюбен си в мен, повтори. Лесно беше да произнесе думите, когато не значеха нищо, когато бяха само думи, а не ужасни режещи остриета, заседнали в гърлото му. Влюбен съм в теб, рече отново. Може би се влюбих 5 минути, след като се запознахме, може би 5 минути преди това.
Не зная. Никога до сега не ми се е случвало. На мен също, промърмори тя. Той не я чу, не чуваше нищо друго, освен грохота в главата си. Никой никога не е имал нужда от мен. Не съм искал никой да се нуждае от мен. Това създава проблеми. Но сега го искам от теб. Моля те за това. Той замълча, опита да се овладее. Не обичам да моля. Зная. Не е нужно. Риган приближи към него и обхвана лицето му. Рейф, не е нужно да молиш. Ако ми дадеш възможност. Той я сграбчи за китките. Ще се постарая да се получи. Ако двамата положим усилия, ще се получи. Хайде, Риган, поеми риска. Живей опасно. Да. Хватката му се разхлаби. Да, какво? Защо ни е толкова трудно да се чуваме? Попита тя. Слушай, нареди и го целуна силно. Да, ще се омъжа за теб. Просто така. Няма да размишляваш? Не. Добре. Чудесно. Малко замаян, той отстъпи назад. Бихме могли. Да се погрижим. Да се погрижим за това утре. Да приготвим каквото трябва. Искаш ли пръстен? Или нещо такова? Да, искам. Рейф, ти заекваш. Не, няма такова нещо. Той се отдръпна, щом младата жена пристъпи напред. Просто не очаквах така лесно да скочиш. Ако опитваш да промениш решението си, няма да стане. Заради полата ли е? Той я изгледа недоумяващо. Каква пола? Никакъв друг отговор нямаше да й достави по-голямо удоволствие. Струва ми се, пак трябва да ми кажеш, че ме обичаш. Преди да успее да избяга, тя обви ръце около шията му и сплете пръсти. Трябва да свикнеш да го казваш. Наистина те обичам. И беше влюбен в мен в онази първа нощ, когато бяхме сами в къщата на хълма. Така мисля. Не знаех, нямах представа. Чудя се дали къщата го е знаела. Спомням си колко притихнала беше през онази нощ, колко спокойно беше всичко. Искаш ли да се върнем там тази вечер? Да. Той притисна чело в нейното. Искам. Но първо трябва да ти кажа нещо, Рейф. Нещо, което смятам, че трябва да изясним. Риган, ако смяташ да наложиш още правила и ограничения. Трябва да ти кажа, прекъсна го тя, че ти толкова силно ме привличаше, толкова силно ме възбуждаше, че щях да спя с теб и без да те обичам. Зная. Той не позволи това да му причини болка. Всичко е наред. Щях да го направя, защото ти си най-привлекателният мъж, когато съм срещала в живота си. Но за нищо на света не бих се напъхала тази вечер в онези нелепи дрехи, ако не бях диво, глупаво и до уши влюбена в теб. Очите й весело проблеснаха. Сега всичко наред ли е? Кажи го пак. Той обхвана лицето й. Погледни ме в очите и го кажи пак. Обичам те. Толкова много те обичам, Рейф. Най-много от всичко на света искам да продължа да те обичам и да се нуждая от теб до края на живота си. Вълнението го връхлетя, сетне се отложи, изпълни го с топлина и спокойствие. Ти също ще трябва да свикнеш да го казваш. Аз съм схватлива ученичка. Обичам те, прошепна и притисна устни в неговите. Ще има усложнения. Той я прегърна и я задържа в обятията си. Животът ще стане пълна бъркотия. Надявам се. Тя затвори очи и притисна буза в неговата. О, надявам се. Защо бях толкова оплашена? Прошепна. Защо толкова се боях да ти го кажа? Вероятно по същата причина, поради която се страхувах аз. Той повдигна брадичката й. Връзката ни се разви толкова бързо, а в същото време беше от такова голямо значение и за двама ни. И винаги ще бъде. Винаги ще бъде, съгласи се тя. По-късно, когато лежаха прегърнати в дълбокото пухено легло, тя сложи ръка върху сърцето на мъжа и се усмихна. Ужасно се радвам, че се върна в града, Макейт. Добре дошъл у дома. Къщата беше притихнала и заспа заедно с тях.